Здравейте, скъпи тинейджери! Вие отново сте с младежкото предаване Teen Club на телевизия Рома. Това е предаването, което дава възможност на гостите в студиото да изкажат мнението си по дадена тема. Така ще направим и днес, когато ще си лафим за цигарите. Но преди да започнем нашия разговор, ще помоля колегите да пуснат клипа, с който ще се запознаете с участниците и ще разберете някои неща за тях. Така, след като видяхме какво могат нашите участници, е време да започнем нашия разговор за цигарите. Първият ми въпрос към нашите участници е: какво мислите за цигарите и пушенето? Пепи, да започнем с теб. Но яко нещо. Цигарите? Па да. Защо мислиш? Защото аз пия кафе. За да пия кафе ми трябва ти цигари. Не може ли само кафе без цигари? Не, не мога. Добре, Верони. Какво мислиш за цигарите и... Вредни за здравето. И? Не трябва да се пуши или така? Не трябва. Добре, Сим, какво мислиш? Вредни са за здравето. А трябва ли да се пуши? Не. А ти какво би казал на тинейджерите, да пушите или не? Да не пушите. Да не пушите. Добре, а какво мислиш за цигарите? Че няма трак. Но какво мислиш за тях все пак? Вредно нещо, лошо нещо или добро нещо, много яко нещо, както каза Пепи? Вредно е то, знае, че е вредно. Обаче хората, като искат да пушат, нека се пушат. Това за тех е готово. То се едно пушат. Добре, Захар. Какво мислиш за цигарите? Какво мисля? Знам, че цигарите са вредно нещо, па все пак си ги пуши. Като развален коми. Добре, Соня. Ти какво мислиш за цигарите? И цигарите са нещо вредно за здравето. Определено са вредно за здравето и не трябва да се пушат. Никой няма да стана на моята страна. Не. Явно всички са против тебе. Да. Цигарите са лошо нещо. Май ще трябва и ти да се съобразиш с нашето мнение. Щом съм решил да пушиш, си пуша. Никой не ти казва да не го правиш. Това е важно. Ние си сказваме, всеки си сказва своята позиция. Но съм това. Умирай, млада, да бъдеш красив труп. Знаете ли какви са последствията от пушенето? Ти казах, че са вредни, все пак последствията са харти. Най-често причиняват раки, някакви такива заболявания, които все пак са доста сложни работи. И най-честият случай е смърт. След развитието на тум. Да. Пепи, знаеш ли последствията от цигарите? Като пушиш. Ние що обичам да пуша, не ги знам. Не ги знаеш? Не. Ние не искам да ги знам. Не знаеш, че водят, например, до треперене на ръцете или до рак на белия дроб и така нататък? Не ми се е случило да трепере. Ръцете ти още? Не. Но то се треперят нормално. Всеки човек е нормално да треперят малко ръцете. В смисъл, когато не палиш цигара тогава, да изпиташ някаква такава нужда? Изпитвам нужда да се паля цигара, да. Треперят ли ръцете тогава? Не мисля. Стърпя. Ами ако се стигне до там? Не знам, ако се стигне до там,
се запалят две. Смятате ли, че човек, който е запознат с последствията, би пропушил? Да, пак би пропушил. И защо? Поближа микрофона. Сигурно му да бъде по-тарикат. Затова може би. Не знам, то си зависи от човека, нали? Не знам. Аз въпреки, че знаех последствия, все пак пропуших. Смяташ ли, че човек, който е запознан с последствията, би пропушил? Да, смятам. Понеже сега всички младежи пушат, почти всички. Въпреки, че знаят какви са последствията. Добре, Вероника, какво мисли по въпроса? Смяташ ли, че човек, който е запознан с последствията, би запалил цигара, би пропушил? Не. Така ли мислиш? Ти запознат ли си с последствията? Да. И пушиш ли? Не. А защо? Смяташ, че е лошо нещо или от страх, може би? Не. Нещо такова? Има вредно за здравето. Да не за кое ти пръчка на чело. Ако не се обадиш без теб, не може. Защо според вас младежите да посягат към цигари? Са по-тарикати. Да свалят момичетата. Как? Ти за това ли палиш сега? Не, май това по-бързо. Не знам защо. Аз в принцип отначало не съм искал никога да пипна цигара. Защото тренирах футбол, дзюдо. А защо започна да пушиш? Не знам. Накараха ме, арбе, пуши всички, пуши ме, само ти не пушиш, не знам си кола, бебе, викам, какво ще пари цигара. Не, верно, не съм бил тук, а в Монтана става това. Добре, Захари, според теб, защо младежите посягат към цигарите? Въобще не знам. Ти защо посегна към цигарите? Не, от любопитство, просто усетах, това е тръпката въобще. Най-често случай мисля, че е любопитството. Добре, не според теб. Ясно. На същото мнение като ме. Любопитство? Да. Не път дай, ама това любопитство, както каза Пепи, това беше умри млад. За да бъдеш красив труд. Добре, Симо, ти какво мислиш? Аз не мога да си обясня какво ни дават и с какво ни помагат цигарите. В смисъл, дърпаш някакъв дим и след това го изхвърляш. Нямам представа. А, добре, Пепи. Ти излъга ли тук между другото? Не. Къв кефа ли? Да. Не знам, какво ни може дава, би... какво ни помага? Спокойствие ли, успокояват ли ни? Само цепи дроба. Я го кажи сега на по-такъв език, по-разбираем. Ами не знам си, може би прави някакъв кеф. Щом пуши и ми прави кеф, значи прави някакъв кеф и аз не знам къв съм. А може би е гаден навик. Да дърпаш този дим и да схвалиш. Ами, какво ни дава сега? Въобще не знам. В смисъл, спокоя, ти никога не се пушила? Не, пушила съм преди, обаче сега вече не. Спокоя си, никакъв случай, защото като си запаля цигара, например, като съм нервен, като си запаля цигара, още повече се нервирам. Спокоя си, не ми дават. Добре, Соня. Мисля, когато се нервираш и когато пропушиш една цигара, все пак те успокоява нещо. Не, че съм пробвала. Мисля, че... успокояват. Добре, аз предлагам да спрем за малко, за да разпуснем с едно музикално изпълнение. То е на Ашанти и Фат Джо. Песента се казва What's Love. И така, след като ви светнахме за каймака на обществото, е време да продължим нашия разговор на живо в студиото на телевизия Рома. Не се ли правят на тарикати тези, които пушат, за да свалят повече маса? Момчетата първо да кажат. Не, се правят на тарикати. Според теб, Симо? Ако беше така, нямаше да свали цигарата от ръката. Нямаше да иска. Ще ги наставям. Добре, Симо. Не се ли правят на тарикати момчетата, които пушат, за да свалят повече маски? Няма да стане повече аз. Все пак, в другите, така гледаш, твои приятели, например, в смисъл харесват ли си повече приятелите ти от момичетата, понеже пушат? Може, не знам. Захари? Еми, лично аз не се правя на тарикат, че пуши, защото това няма нищо хубаво, нали? Обаче има някои момчета, които се правят на тежкарчета, понеже са запалени една цигара и голяма работа. Но все пак би трябвало да питате момичетата по тази тема. Добре, изглеждат ли момчетата тарикати в очите на момичетата? Зависи от момчето. Според мен не изглеждат. Например, аз.
Според мен не изглеждат... Не изглеждаш. Не изглеждат тарикат, че пушат. Може би изглеждат другите момчета, които не пушат. Които не пушат? Не, не е добре. Сима има шанса. Добре, Ани, ти какво мислиш? Изглеждат ли тарикати момчета, които пушат в очите на момичетата? В твоето очи, да речем. Не, въобще. На кои изглеждат тарикати? Късно си пошел. Дето не пушат, може би. Добре, другото момиче. Ройк. Изглеждат ли тарикати момчета, които пушат в твоето очи? Матирахме ли те тук? Не, все пак, като видиш някой момче да пушиш, повече ли ти харесва този, който не пушиш? Видиш мен с цигар. Или без цигар. Кажи ми как съм по-красив. Без цигара си по-естествен. Не, ето, видя ли се? Трябва да ги спреш. Цигара... Да, трябва да бъдеш като ме. Че нямаме червена точка в пусто за децата. Да, трябва една червеничка точка с 18 знак. Колеги, може ли? Ако ваш приятел пуши, бихте ли му помогнали? Да. С какво? Еми да ги откажем. Има специални работи, които може да откажеш цигари. Например? Например, дъвки и различни билки на цигари, ето аз. Аз бих му помогнал си на бакса с един стек цигари. Да, и аз пак. Цял стек ли? Да. Абсолютно. Един мастербокс по-хубан, да. Да, мастербокс пак е стосият така. Но скъп ще излезе. Ани, ако твой приятел пуши, би ли му помогнал да откаже цигарите? Стига той да има желание да ги откаже, бих му помогнал. С какво? По какъв начин? Еми, със съвети, всичко останало. Ако не помогнат съветите? Бой! Бой! Да, ако може да го бия, ще го бия. Добре, Пепи. Симо, Пепи пуши. Би ли му помогнал да откаже цигари? Не, той не иска. Въобще не иска да откаже. Значи и ти въобще няма да положиш усилие да го накараш да се откаже. Не, аз му казвам да ги откаже, обаче той ако не иска... Пепи, казва ли ти сам? Няма проблем. Казал ли ти някого да... Няма пуши повече, каза... Чули? Добре, няма... Споразумяхме ли? Няма пуши. Аз не пуша цигарата, пуши. Държава. Само я държа, така. Държава. Чувал съм и знам, че отказването от цигарите е много трудно. Все пак въобще е възможно ли отказване? Да, възможно. Аз там в програмата, дето учи, имам такава приятелка, където тя отказва от цигарите. А доста време я пуша. По-близо ми хората. Имала съм приятелка и тя ги отказва въобще. И не пуши сега. Иначе преди много пушиште. Okay. Според мен е възможно да се откажат цигарите, обаче този човек, който иска да откаже цигарите, трябва да има много силна воля, иначе в противен случай нищо не излезе. И така само ще опитва отново, но няма смисъл, ще го прави. Значи според мен е възможно да се откажат цигарите, даже моя клас е на 8 клас, 4-та 8 клас, дълго време беше пропушил, пушеше и ги отказал със семките, не знам как беше това, но ги отказал със семките. Добре, Симо, възможно ли е все пак отказване от цигари? Зависи от човека. Ако иска да го каже, ще ви отказва. Според теб, Пепи, възможно ли въобще отказване от цигари? Не. Защо мислиш? Защо не знам. Аз не мога да ви откажа. Пробвал ли си? А въобще пробвал ли си? Пробвам съм. И какъв е резултат? Никакъв. Взем си дъв, няма резултат. Няма желание. Няма резултат. А ти имаш ли желание да го направиш? Да се знам, цигари. Май няма. Значи най-вече е желанието и волята. Да. Сега да видим и какво мислят едни много известни хора. Това са дует Харизма. И така, колеги, последните интервюто с дует Харизма. Виждате, аз съм с една цигара. Искате ли да видите какво ще направя с нея? Ето това. И ще ви кажа нещо. По-добре не започвайте, защото след това много трудно. Повярвайте ни, ми и т.е. на всички наши пушачите много трудно се спират цигарите. По-добре човек изобщо да не го започва, отколкото след това да се мъчи да го отказва. Пътувайте
Моето мнение е, че аз не пуша. Ние представяме нашата идея за това как какъв живот трябва да се води и не защото така трябва или някой казва, че това е така, примерно Министерство на здравеопазването, а не просто защото не е готино да пушиш, да взимаш наркотици. Най-малкото не е приятно. Чувстваш се добре за известно време, след това се срутваш, а ние нямаме нужда от наркотични вещества, защото сме щастливи хора. Кога ще те видя? Мили приятели, от нас зависи какви ще бъдем и човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, така че мечтайте повече, работете повече за изпълнението на мечтите си. Има един умен човек, който е казал, че когато човек иска нещо повече от всичко, то обикновено го получава, защото цялата вселена му се действа. Овей с тебе се Ромален. Уважаеми телевизионни зрители, продължаваме нашия разговор. Ще се слушате ли в съветите, които дадоха Дует Каризма? Пепи, ти, те казаха, че не трябва да пушим, защото си има и други готини неща. Вярно е, да. Например, няма да кажа кои. Добре, ти играеш брейк, не е ли по-готин, да, отколкото да пушиш? А пречи ли ти това между другото? Мисля, че не. Не ти пречи. Например, ако си спортист, аз знам, че не помагат особено цигарите. Ако си спортист, в смисъл изморяваш се. Брейк е вид спорт и танц в едно. И смисъл не ти пречи цигарите, така ли? Па не точно тия неща, които ги правя аз, не ми пречи. Но все пак ще се слушаш ли се в съветите на Дует Каризма? Да, добър съвет. Но ще продължа да си пуша. Не ми те казаха да не пушат, да не пушим. Ама аз казвам, че съветът е добър, нали, ама ще си продължа да пуша. Добре, така. За съвет на Каризма? Да, ще се слушаш ли от тях? Бих се слушал, ако мога. Ако бих могъл да откажа цигарите, аз и без да ми дадат съвети бих го направил. Ами ти какво мислиш? Същото като мен. Какво? Бих да се слуша ли съвети на Каризма. Полезно ли си? Да, полезно са. Добре, само ти какво мислиш? И бих се слушал в съвет на Каризма, защото са много добри съветите. Да не те питам, сега те питам, сега те питам. Ти се слушаш ли в съветите на Дует Каризма? Да. Така сега да не пуша. Добре, Пепи, искаш нещо да кажеш? А всеки може да раздава съвети. Но въпрос е дали други отсреща ще ги приемем, нали? Да. Например, те видели, не си пуши цигарата, вижте какво ще направя с нея, ще смачкам, ще не знам си какво, след това пак си запалил, сигурно друга. Значи всичко става пред камерата. Аз мисля, че те бяха доста искрени. Да, те в смисъл, че другите да не го правят, ама след като те го правят... Добре, Симо, ти? Да, се слушам. Съветът на Фейсбук. И няма да пушиш, така никога. Да, няма да пушиш. Дори да те накара приятел или някой друг по-близък, например, гаджин. Да, вече не знам. Какво би могло да накара един пушач да се откаже от цигарите? Пепи, тебе какво би те накарало да се откаже от цигарите? Гаджин, което да ти каже откажи се от цигарите, защото няма хубава повече с тебе или нещо такова. Не знам. Значи имаше едно време, аз доколкото знам, някаква лотария, нещо свързано с пушачите. Тези, които не пушат за 40 дни или някакъв срок, ще получат до голяма парична награда. Според теб добро начинание ли е това? И ако на теб ти дадат много пари да спреш цигарите, ще ги спреш ли? Да.
с много пари. Да. А за нищо друго, така ли? Взимам парите и после пак почвам Е, по-добре, какъв е смисъл тогава? Смисъл, те ти дават парите, за да можеш да се откажеш от тях. Мисля, че има достатъчно глупи. Те ми дават парите за някакъв срок да не пуша. Да, но те ти дават парите, ако си спазил този срок. Да. Спазвам срок, взимам парите, ако мога да го спазя, нали? А след това, като те видят, че пушиш, ще ти вземат парите. Как така? Те са ми обещали, например, от днеска, например, да речеме, от тази седмица до другата седмица няма да пуша. Аз няма да пуша тази една седмица, нали? Си взимам, прибирам си я с паричките. Те са обещали за една седмица и ми дават парите, не за винаги. Добре, Захари, Соня, според теб. Какво би накарал един пушач да се откаже от цигарите? Силната воля. Най-вече. Най-вече, да. Ще помогна ли подкрепата на един приятел? Може би. Пепе, искаш да кажеш? Ще дам един пример, не с цигари, ами с алкохол. Знаете ли как викат на алкохолик, който спря да пие? Как? Лека му пръст. А на пушач, който е спрял да пуши, как ти се бели другове. То по-скоро... Размазани. Какво? Размазани може. Размазани другове. Аз пък мисля, че трябва да му викат само човек с черни другове. С огромни дубки в тях. И сега, малко биология наблегнахме. Добре, искам да ви попитам сега нещо за висшето образование. Нужно ли според вас висшето образование? Да. Защо? Защо ти е нужно висше образование, кажи? Защото не знам къде ще намериш работа. За висшето образование? Да. Пепе? Нужно е, да. Нужно е за бъдещето на човека. Но за работа има повече шансове да се хванеш някъде на работа, отколкото със средно. Симо, ти какво мислиш, нужно ли е висшето образование? Ми да. И на защо е нужно? За работа едва. Пото ако няма работа. Тит! Ако няма работа, остава си с образованието и да. Добре, Захари, според теб има ли нужда? Има нужда. Все пак по-добре си образован. Мимо до предаване на момиче каза, че е нужно, ако е само за самочувствие. Споделяш ли това? Не, абсолютно не за самочувствие. Просто... Така просто... Увеличаваш своите знания, просто... Ти е по-хубаво, така? Да. Просто започваш да разбираш от всичко, а не, например, те питат какво е това и ти я кажеш, не знам. Добре, Соня, нужно ли е висшето образование? Но според мен е нужно, защото в днешно време никъде няма да се намериш работа без висше образование. Можеш? Не можеш. На борста метеш. Не можеш. Добре, Ани, ти. Нужно ли според теб висшето образование? Да, разбираш. Защо? Еми, за да си храниш семейството. След като го създадеш. Мислиш ли, че без висше образование няма да можеш да го направиш това? Няма да можеш. Защото сега с основно образование даже чистач не можеш да видиш. Тоест със средно са чистачи, а камо ли с основно. Значи висшето образование вече става необходимо. Да, да, разбира се. Кой би накарал един младеж да учи висше образование? Кажи го по-силно. Ако има желание. Най-вече желание. Ако го накара родител, би ли се получи? На сигур хубост не става. Значи не трябва да те карат родителите да учиш. Ако има желание, можеш да учиш, ако нямаш, не можеш. Добре, Пепи, какво би те накарал от тебе да учиш висше образование? И ще учиш ли такова? Може би живота, който живеем. Един мастербокс сега ще накара ли да учиш висше образование? Не, това е, че е другата. Понеже ти не искаш до края на предаването да се откажеш от цигарите. Страшни, страшни пушач. Добре. Според теб, Захар, да. Кое би накарал един младеж да учи висше образование? Желанието, зависи това, ако има желание да учи. Ако няма желание да учи, по-добре да не го прави въобще, въобще да не опитва. Между другото, вие последно споменахте никъде финансово. Е, да, разбира се, има много хора, които имат желание, нали, да учат за висше образование и просто не им достига финансите. То повечето хора, които искат да учат за висше образование, нямат, нали, финанси, за да могат да осъществят мечтите си. И просто финансите са нещо много важно за учиш, нали, за висше образование. Да, но има хора, които имат финанси и все пак не учат. Еми,
това си е вече до желанието. Добре, накрая ваши заключителни думи относно това, какво ще посъветвате тинейджерите, да учат или не висше образование? Еми аз бих посъветвал всички, нали, тинейджери, които ни гледат в момента, да не обръщат внимание, нали, на хората, които са около тях и които ги манипулират по някакъв начин, и продължават, нали, да учат и да правят всичко, което им харесва. Е това. А говори ли си то, че то се ще учат, бе? Добре, Верони. Аз уча. Какво би посъветвал тинейджерите? Да учат висше образование или не? Да учат. Добре, Сима. Ми да учат. Окей. Кой друг наказание? Да учат, но не висше, а средно. Много, много трябва да учат за висше. Що ти няма да учиш висше и... Да не бъдат нещо повече от тебе, а? Да, бъде. Добре, Соня, твоето пожелание към тинейджерите? Да учат ли висше образование? Да, да учат, защото сега ще им трябва това висше образование. А за какво ще го търсят, като няма работа в България? Какво да имигрират? Да. Добре, ако нямаш финанси, и как ще отидеш в тези други държави? Пеша! Да. Или по сколело. Да отскочиш до Испания, например. Не си слушаш някой кара сколело. Добре, сега благодаря и за отговорите. Имате възможността да поздравите близки и познати. Аз искам да поздравя един приятел, сега сигурно в момента не гледа. Илиан се казва с големия прав штрък на гипс. Той откъде е? West Coast. Откъде е, приятел? От Свищов е в един клас мен, тук живее при Леле си и чичо си. Много добри приятели. В смисъл, в града ли живее? Не, тук в квартал. А, в квартал, е. Да. Значи ще видя. Добре, Вероник, твоето поздрав. Поклини към камерата, помахай. Добре си. Не само отмести шапката, ти бе по-хубо, кой си ти всъщност. А, поздравявам по-мичен. Кое? Добре, как ти беше? Тя ще ме ще извънна. Добре, ти му ти го поздравявам всички, които ме гледат. Всички познати. Окей, ами. Най-вече поздравявам моята приятелка Илиана, която ме гледа. Много те лъвки. Също така и родителите ми, най-вече и баща ми. Ами искам да поздравя всички близки и познати, но най-вече екипът на телевизия Рома, оператора Ачко, за дето си направи труда на Неслима. Този път не са изпортил между другото. Мисля, че така ще ми се реванширам, да се живи здрави и да продължават се така. Искам да поздравя семейството си, екипа на телевизия Рома. Благодаря ви. И приятелките ми Дори и Меген. И така за всички тях и за всички тези, които ни гледат, независимо от къде са те, следва музикалното изпълнение на Ерик Иглесиас, която се казва Край. Мисля, не такъв край, а плача на английски. Уважаеми телевизионни зрители, предаването ни приключи и гледайте ни отново следващата за събота от 18.30 часа, а до тогава не посягайте към цигарите, а ни пишете на електронният ни адрес tinkovklomba.bg. А сега ви оставим с изпълнението на някои от участниците, кое е тъж, ще разберем след малко. Така, Пепи, коя песен ще ни спеете? Типком горил първа част. Окей, може да започвате. Далече драматичен сантиментална мелодия или ефтина порнографска пародия, стилът един на нашата страст не се копира. Тя леко драж между нас и вас, копелета мотивира, за да не замира моята лира. Не живее сила на обезумяла хип-хоп, горила само чуй прецени. От опит вана боли на отвишение, моята рима ще те поразя. Добре веш, акто са новениста, чуеш пианиста, ще нижи фрази думи, рими като на маниста. Ако пък си глух, нямаш нюх за това, по-добре спри, забрави за тази мечта. Тръгно си по грешен път, хем крадеш, хем копираш. Е вярно ли съм всъщност грей кеф и какво се взираш, този ритъм не е краден. Не знам дали е продаваем, но то уверявам, той искрено спонтанен и той. Не е за челгари, наркомани, травеститите, спартакоси, тамошните, а за всички вас. Напушени лица по света, захапали поредната смолиста трева за деня. Така, уважаеми телевизионни зрители, това беше всичко. Гледайте отново следващата събота, 18.30 часа. Чао, до така.